Здравейте от Булгарбилд! Днес ще ви представим нашия проект, а именно ремонт на покрив. С нас е свързан нашия клиент и имаше оплакване от теч на покрива, тъй като целият етаж се бил наводнил. След като се качихме на покрива, установихме, че беше монтирана еднопластова ТПО мембрана за хидроизолация на покрива, която слънцето успешно изгорил и са се образували дупки, в която водата влизаше. Ние направихме нова дървена конструкция, върху която монтирахме газопламъчна битумна хидроизолация двупластова, която гарантира минимум 15 години живот на покрива. Както виждате тук, вече почвам следващата секция.